Когато исках да създам моя първи женски модел, решението ми беше категорично. Той трябваше не просто да бъде модел, а да бъде израз на силно и вълнуващо послание. Но какъв можеше да бъде този модел? Какво можеше да предизвика нещо толкова силно? Тогава лятото се случи това. За първи път след агресията, на която беше подложена, Дебора Михайлова от Стара Загора направи видеообращение в своя профил в социалните мрежи. Здравейте, добри хора! Благодаря ви, че в този много страшен момент за мен вие ме подкрепяте, мислите за мен, молите се за мен и се борите заедно с мен. Благодаря ви. Никога не съм бил привърженик на насилието. А когато става въпрос за жени и момичета, този проблем става още по-тежък. Черната статистика в България сочи, че над 20 жени са били убити, а над 1400 са регистрираните случаи на домашно насилие. Цяла България излезе. Мъже, жени, момичета, момчета. Това силно ме вдъхнови и задължи да направя един дизайн, който не просто носи красота, но и носи сила и смелост върху всякаква форма на насилие, за да няма нито една повече. А сега можете да видите моят първи женски модел. Благодаря ви, че се присъединихте към мен днес, за да споделя радостта си от представянето си на първата си женска тениска. Както вече разбрахте, това не е просто дреха, това е израз на сила, достоинство и единство на всички жени по света. А сега, приятели, искам да ви представя едно момиче. Преди около месец, когато качихме клиповете с Боян, в едно от клипчетата написахме долу в описанието, кое е последното ваше добро дело. Какво е то? И най-добрият пример ще спечели тениска. А сега искам да ви представя момичето, което спечели тениска с нейния пример, а нейното добро дело може да го видите долу в коментарите в един от клиповете. Здравей, представи ни се, как се казваш, на колко години си, с какво се занимаваш и как бихме спрели тормоза върху жените. Здравейте, аз съм Кристияна Попова, на 19 години, от град Добрич и тази година съм първа година в Нов български университет студентка и изучавам архитектура. Относно тормоза върху жените, според мен, докато жените не поемат инициативата, няма как това нещо да бъде спряно, защото тях ги е страх да направят каквото и да било срещу самото насилие, което не е само под формата на шамар, на юмрук, то е и с думи, то е емоционално, то е на психическа основа и докато жените сами не си кажат да, вкъщи има проблем, трябва да направя нещо по въпроса, този тормоз никога няма да бъде спрян, защото тъй като жените не предприемат нищо, мъжете ще продължават все повече и повече с този тормоз. Един мъж трябва да се научи да обича жената до него, да я изслушва, да я разбира, да си помагат, а не да я бие и да я тормози. Тениската вече е абсолютно налична. Ще я намерите долу в описанието на клипа, където са качени всички наши социални мрежи и нашия уебсайт. Отивайте и си я поръчвайте. Благодаря ви, че споделихте този момент с мен. Чувствайте се свободни да споделяте вашия опит с новата тениска и какво значи тя за вас. А сега вие можете да отидете, да се абонирате, да харесате и да коментирате този клип и ще се видим много скоро. Край! Финито!